Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Александър Дачков повдига една много интересна тема за влиянието на етанола в горивото в Формула 1 в момента и по какъв начин той влияе върху горивния процес и работата изобщо на формулите в момента. Аз мисля, че през 2022 година в списанието подробно описахме някои процеси, но все пак ще се върна към тях. На първо място, етанола действително повишава температурата в камерата, работния процес се извършва при едни малко по-различни условия от стандартните. Причината за това е, че примерно температурата на кипене на етанола е приблизително 80 градуса, 78-80 градуса. Температурата на кипене на бензина е от 40 до 200 или приблизително 120 градуса. Значи, ако 120 съберем с 80, температурата малко ще падне. От това, че температурата е по-ниска, горивният процес става по-хомогенен, изгарянето става по-добро, детонациите се намаляват, т.е. процеса на работа вътре в камерата се подобрява с етанола. Намалява се обаче мощността и при положение, че имаме фиксиран горивен поток, всичко това трябва много внимателно да се съобрази, за да се получи един желан горивен процес и в крайна сметка желана мощност и въртящ момент на колелата. Имаше много интересен, куриозен момент, ако помните, в началото на 2022 година с кавитацията, с това, което стана в резервуарите на автомобилите на Red Bull в, мисля, първото или второто състезание, съвсем в началото на сезона, май че беше в Австралия, тъй като кавитацията, т.е. започването на кипене на мехурчета вътре в горивото, тогава, когато то е много по-малко, тогава, когато има етанол, започва при по-ниска температура. Спомните си как засмукаха въздух горивните помпи на автомобилите на Red Bull, именно заради тази кавитация, която не беше добре съобразена като процес, който започва при по-ниска температура в Red Bull спрямо това, което те познаваха в предходните години. И понеже на тестовете преди началото на сезона не бяха правили изпитание на това да изразходват до край горивото, за да измерят абсолютно точния процес на привършване на горивото, което направиха други отбори, и затова станаха тези неприятности за тях в първата част на 2022 година. След това обаче всичко беше добре съобразено, развито и нещата им се получиха. Така че етанол има своето значение, като затварям въпроса върху горивния процес и честно казано, то в по-голяма степен някакси дори е позитивно за тези свръхмощни, натоварени двигатели във Формула 1. Има значение, разбира се, и работата на турбините, на турбото, нагнетяването на въздух при по-ниска температура. Малко по-голямо количество кислород биха могли да вкарат. Всичко това е много точно съобразено и изчислено тогава, когато се правят конкретните подготовки за различните състезания, защото и режимите са различни на различните писти. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.